Здравейте хора, аз съм ваша Маша. Потегляме. Преди време ми се роди една идея, понеже нали знаете, че в бъдещето всички сме чипирани така или иначе. Идеята е следната: когато сънуваме нещо, чипа директно да прехвърля някакви снимки, видеа от този въпросен сън в нашия телефон. Сутрин като се събудиш, хоп, взимаш телефона, отваряш си приложението, галерийката и вътре са наредени снимки и видеа от твоя сън. Само да вметна, че тази гениална идея ми се появи по време на сън, както и много други подобни, гениални или по-малко. Така че мисля, че достъпът прекия до сънища би ни бил доста полезен. Освен това, ако имаме това приложение, само си представете за основа на колко много още други може да бъде използвано. Гледане на сънища, психоанализа, маркетинг проучвания и какво ли още не. Айде сега кажете, вие бихте ли се възползвали от такова приложение? Целувки, чао!